Добър ден, хора! Ето, че в момента сме в CorpRP и днес ще ви покажа света с Race Minimap. Ето го и него. Опа. Ето го и него. Не е много голям, но наистина е хубав. Така, изхвърлям ненужните работи. Тук не съм снимал от около седмица. Мечът ми няма да го вземам. Опазих си честолита. Сега, нека видим какво имам в Ender Chest. Виждате, имам 41 легендарки, тук малко Sharpness. Този ми е ултра хубавия меч. Пак Sharpness и Bone of Ports, това е Respect 1. И мисля с него да си бия. Но за тази цел трябва да се enchant. Така, вземам това. Това. Не, всъщност това няма да вземам. Спидката си я вземам. И отивам до Иса, който не е никак голям. Всъщност нищо особено. Ето го. Ето го и на Race Minimap. Дребничък и то много. Не така. Нека гледам в кой чест какво има. Че не си спомням. Така, ще взема малко фарки. Голден епоки. Аз имам. Така го оставим тук. Така. Така. И да, ето ги XP-та. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 си вземам, защото се enchant на един демо меч. Чайте малко, нямам готови, така че ще си направя. Опа. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И отивам до спавна. Спавна. Прости, време ще се намаля звука, защото много ме дразни. И да, виждате, имам 118 кила, 35 хора в сървъра и 142 умирания. Това е, защото постоянно ме изблъскат от света, което е много гадно. И така. В момента играта ми върви с 10 фрейма, не знам защо, имам зле с интернета. Не заради нещо друго. Това ще бъде оправено за следващия епизод, това ще е минимален. Ще няма да се усеща. Не, че в момента се усеща много. В клипа не знам как, но при мен си да бъде нормално. И да, ето 3 меча се направих. И ще позирам клипа, докато си енчант на всичко без мечове. И спирам на пауза. И всъщност реших да се върна, искам да видя как енчантвам меча да го видите. Не искайте, че съм някакъв читър или нещо такова. Днеска е 9 и 8, ще гледам да е някъде, да има или 9 или 8. Или 7 и 16. Не 6-17, обратното. 7-16. Така имаше 9. Всъщност няма да гледам датата. Ще гледам това. Какви комбинации ми се падат, защото аз знам някои добри. Гледал съм видеота. И така. В момента търся 7-16-30. Не винаги се пада. Всъщност това е много рядко. Виждате, повтаряме само 7-13. Накрая го смени. Или 9-16 или 7-16. Няма значение. И двете са добри. Както и 8-8, 9-9 и 7-7. Но 7-7 е по-зле. Най-добре е 9-9 всички, които могат да се повтарят. И нещо ми се пада 7-16, така че ще сменя това. Ще сменя enchant table и ще дойда в ето този. Може тук да не се удари късмета. Виждате, че тук нямаме късмет. И 9-17. Много близко бях. 6-15, 5-16, 6-17, 5-15, 5-19, 7-10. Ето това е много добра комбинация.
Но в момента се падна кнопек. Така. И така, почвам да си пускам. Опа, ще се скрия. Така може някой дойде да не вземе експито. Така че по-сигурно ще вляза тук. И това ще почна да се го пускам. Имаме по-хубав текстчер пак, но в момента използвам Fate по 32 на 32 бита. И отивам да се енчант на един честплейт. По-скоро панталони. Първо каска. Най-добре първо с каската. Да. Забравих да си ги сваля. Надявам се на прот 4, но и прот 3 става. Да, нито една от двете. Но няма значение. Хубав е. Projectile Prot 4 Respiration 3. Никак не е зле. Като за този сервер добри. Но Prot 4 наистина много повече ми помогни. XP-то ми свърши, трябва да използвам другите кодички. Да, и ето направихме 31 левел. Но ще позирам клипа и ще се върна след минута, защото телефона ми звъни. И да, отново съм тук. Отивам си енчант на честплейта, той е наред. След каската знаете, че е честплейта, после панталоните. И Protection 3, супер съм щастлив. И то много, защото това е Pro 3 и се пада рядко. И да. И сега остана ни малко, докато свършим клипа, след около 2-3 минути ще го свърша и може би веднага след това ще почна следващия, защото трябва да вдигам subscriber и лайкове. И да, лак в сървъра, но ето се преси. Имам една задача, която трябва да изпълня до 14 август. И заради това се мъча да успея по-бързо. Fire Pro 3 и става. Ако ще си бия с някой, който е с огнен меч, това е супер даже. Чентвам да пина малко вода. Така, почти наближаваме и за потушите, които в момента ще ги инчант. Да, и ето, стигнахме 29 левел. И последната кобичка с XP. Опа, изхвърлих я. Но, опа, без малко фаярката да изпия. Това ще да бъде голям фейл. Искам да видя само един играч в сървъра ли. Няма го, и още един. И още двама. Няма го. И последния. Няма го. Добре. Нито един от тях ги няма. Това няма голямо значение. Про 3 или 4. Yes! Про 3. И виждате, имам две Про 3. Ще се радвам, ако цели бях Про 3, но както и да е. Ще бъда с кнопбека. Така, защото опа, там ще го връщам. Ставам тези, защото другите ми трябват. Пак аз не искам да ги хабя. И ще взема и една легендарка, която ще остава на последна линия. Пия спидка, фаярка